опасно вече, като чуете ООН и си представяте нещо миротворческо и до там. То ви звучи и нещо като НАТО, ма кое е НАТО, кое е ООН, много не ви се задълбава. За важността от НАТО съм говорил, както знаете, неведнъж, отбранителния съюз, в който членуваме от 2004 година и осигуряваме спокойствието си да не бъдем нападнати от самозабравили се диктатори, подобно на Украина, която уви не е в НАТО. Сега ще поговоря и за ООН, Организацията на Обединените нации, основана след края на Втората световна, от тогава стремяща се да опази световния мир. Живеем в глобален свят и на всички ни е ясно, че и на другия край на света да има въоръжен конфликт, то и пряко и косвено ще се отрази и на нас под една или друга форма. Всички сме като скачени съдове и опазването на мира не е някакво такова абстрактно понятие, а напълно конкретно нещо, което да предотврати човешки трагедии по цялото кълбо. След ужасите на Втората световна, човечеството извлича поуките и започва да работи за разбирателството и добруването между отделните държави и нации, за да минимализира военните конфликти. В ООН членуват 193 държави, общо взето всички в света без Ватикана, но това, че държава членува там, не е непременно гарант за сигурност. Пример – талибаните в Афганистан. България пък е приета в ООН през 1955, а по-настоящем Дружеството за ООН в България подпомага процеса по прилагането на политиките у нас. През 2015 в седалището в Нью-Йорк е приета програмата за устойчиво развитие до 2030 година. В нея са формулирани 17 цели за развитието на целия свят и цялата планета. Или иначе казано 17 цели до 2030, при изпълнението на които ще живеем по-добре. Без бедност, без глад, в отлично здраве и с плочки, все по-умни и все по-малко прости. Равенство между половете, за да се неутрализира крайният феминизъм и крайния мачизъм. Чиста вода и задължително къпане всяка неделя. Енергия за всички. Работа, работа, работа. Иновации и инфраструктура на местна почва, разбирай поне магистрала Хемус. Намаляване на неравенствата. Овладяване на урбанизацията. Осъзната консумация. Борба с климатичните промени. Живот под водата, който е важен за живот на Земята. Стремеж към правови държави и демократични форми на управление. И всички да постигнем това заедно. Сега ще кажете сигурно, ма нас какво ни вълнува и от камбанарията на един отделен индивид може и да имате право. Но знайте, че всички ние живеем в общности. И ако тези неща не бъдат приети за лична отговорност на всеки, то положително нашите деца ще живеят в много по-гаден и много по-грозен свят от нашия. Ти би ли искал, например, на твоите деца да им е тежко? Едва ли. Мислим глобално, действаме локално. Това е формулата. Цел първа. Край на бедността. Не знам колко краят на бедността може да се постигне, но ето малко радващи факти. В световен мащаб, броят на хората, живеещи в край на бедност, намалява от 36% през 1990 на 10% за 2015. Повече от 700 милиона души обаче все още тънат в мизерия и буквално нямат храна, нямат вода, нямат здравеопазване, за лукс като образованието да не говорим. Какво става на местно ниво? Общият дял на хората в риск от бедност или социално изключване в България възлиза на 32% и е един от най-високите в Европейския съюз при средно ниво от 21%. И ако не можем да вдигнем моментално пенсиите с 1000 лева, има и други начини да се борим срещу бедността. Включване в благотворителни инициативи като подари вечеря, безплатни топли обяди и прочие биха били незаменими за някои крайно бедни хора. И абсолютно ти гарантирам, че ако направиш нещо подобно, ще се чувстваш ужасно добре. Цел втора. Край на глада. Сега нека не се лъжем, светът не е на път да постигне нулев глад до 2030 година. Ако последните тенденции продължат, броят на гладуващите ще надхвърли 840 милиона до 2030 година. Добавяме и още над милиард души, които ще се пръкнат до 2050, но все пак да оставим ООН да мисли какво ще прави с Африка, нека поне ние да си действаме на местна почва. Както казах, можем да помагаме с храни на социално затруднени възрастни българи, но и не само. Аз лично се ограничавам от каквито и да е хранителни отпадъци. Всичко си изяждам, ако ще и да преям, но не искам да съм част от тези 600 000 тона храна годишно или средно 94 кг на човек у нас, които отиват на буклука. Цел трета. Добро здраве и благоденствие. В частичен случай на България има буквално стотици хиляди хора без здравни права. Трябва да разберем, че за да получим качествена здравна услуга и каквато и да е услуга въобще, първо трябва да дадем. Реалността е такава, че у нас също не се правят достатъчно профилактични прегледи, с което превенцията на предотвратими заболявания се свежда до минимум. Личният ни избор тук би било просто да ходим да се проверяваме по-често, било то за пълна кръвна картина, час при заболекар или нещо подобно. При третата цел има любопитна подцел 3.5, която гласи
укрепване на превенцията и лечението на злоупотреба с вещества, включително злоупотреба с наркотични вещества и вредно използване на алкохол. Неведнъж съм споменавал за моята трансформация след Survivor и как след него сведох своите вредни навици до минимум. Тук е важно да запомним следното. Никой не може да ти направи това, което сам можеш да направиш на себе си. Човек, само когато знае какво му е, само аз си знам какво му е. Особено по-младата ми аудитория няма какво да се прави на ударена, че не сме заобиколени всички ние от хора, употребяващи всякакви субстанции. Това, обаче, което ние можем да направим, е да насочим вниманието им към вредата от тях. Когато един човек е компетентен, поне ако е интелигентен, той ще направи осъзнат избор. На никого не можеш да забраниш да се убива, но можеш да му кажеш какво как се случва в организма. Цел четвърта – качествено образование. Около 260 милиона деца все още не са се учили през 2018-та. Почти една пета от световното население в тази възрастова група. Отново ще припомня – мисли глобално, действай локално. Ако не си разбрал, образованието е нещото, което може да ти уреди живота, напук на националното схващане, че ще се оправиш повече старикът лък. Статистиката в България не е радваща. Страната ни е на последно място в Европейския съюз по математика, а по четене на предпоследно според международния тест PISA, който изчислява функционалната грамотност. Това според мен е изключително мотивиращо, имайки предвид факта, че то просто не може да стане по-зле. Цел пета – равенство между половете. Чуе ли човек словосъчетание? Ето крайна феминистка, не вярвам така да му изникват само някакви приятни аналогии. Така се сещаме за твърде радикализирали се дами, те обаче не биха били толкова настървени, ако всички ние се стремим повече към истинско равенство между половете. В това включваме и наболявата тема за насилието върху жени. То най-често се поражда именно от лъжовното чувство за превъзходство в някои мъже, именно на база пол. И това не би се случвало, ако се стремим да възпитаваме подрастващите в уважение към жената. Обратният случай обаче също присъства. Неуважение към мъже, само защото са мъже. ООН се е поставило за цел сексизма до 2300 да бъде претопен. Цел 6 – чиста вода. Факт е, че милиарди хора, предимно в селските райони, а и доста богаташи в Бояна и Дравелевци, разбираш ли, все още нямат канализация. Достъпа до чиста питейна вода пък е трудност на всеки трети човек на земята, а над 650 милиона души практикуват открита дефекация. Според НСИ, които следят прогреса ни по 17-те цели на ООН, 74% от българското население използва безопасно управлявани санитарни услуги и според мен хора, това е далеч пред процента на великата и мощна руска държава, в която над 30 милиона души от 140 общо нямат канализация. За повече чиста вода можем да работим и като минем на канализация и туалетни чинии вместо септични ями. Цел 7. Енергия за всички. 22% и половина от населението на Земята няма възможност да поддържа жилището си отоплено поради бедност. Тук не съветва повече хора по света да се насочат към възобновяеми източници на енергия, слънчеви или инфрачервени панели и те не само, че са гарант за по-ниски разходи, но имат малка вреда върху околната среда, сравнено с електроенергията. Ако говорим за старите калорифери и радиатори, те пък въобще не са икономични, освен че разчитат, нали, на електроенергия. Да не говорим за паленето на огън и камините, които и влошават качеството на въздуха. За да има енергия за всички, трябва всеки човек да не разхищава енергията си като за последно и ако излиза от апартамента си, евентуално най-малкото да гаси всички крушки и лампи. Цел 8. Сигурна работа. Според НСИ, около 15% е делът на незаетите и неучащи младежи у нас. Или иначе казано, на всеки 100 души 15 безделничат. Като безделничат, не само, че не вдигат ББП-то на държавата, а и са в нейна тежест, ако прибягват до социални помощи. И не, че има нещо срамно да няма какво да работиш, но трябва да се пребори така наречената избирателна безработица. Това е, когато младите не им се работи за толкова пари, колкото пазарът им предлага. Ясно е, че за всеки човек е важно да бъде полезен и да получава адекватно заплащане за труда си, а това включва и наша лична отговорност. Да изискваме безопасна работна среда, да не позволяваме да работим допълнителни часове и да ни експлоатират. Цел 9. Иновации и инфраструктура. През 2019 97% са били покрити от поне 2G мрежа. Повече от половината от населението на света вече е онлайн, което със сигурност е стъпка в посока на грамотността и просвещението, стига така потребителите да помнят, че интернет това е инструмент. И както можеш да си обогатиш страхотно много с него, така и може просто да си загубиш времето. Поглеждайки към България, пък ние ще трябва да се преборим за достойни разходи за наука и иновации. Днес те са едва 0,7% от всички разходи. На ниво инфраструктура пък така да стискаме
сталци, внуците на моя набор поне да дочакат автомагистрала Хемус. Цел 10. Намаляване на неравенствата. Под неравенства ООН тук не визира само икономически такива, но и когато говорим за хората с увреждания и тяхната интеграция. Не знам като отделни индивиди какво можем точно да направим толкова по тази точка, освен най-малкото да не паркираме на места на инвалиди или пък да извършваме някакъв вид доброволчество в домове за деца с специални потребности. Пичове, помнете, стремежът на това всички членове на обществото да са равни гарантира неговото достойно развитие. Цел 11. Устойчиви градове и общности. Не само България, но и света става все по-урбанизиран. От 2007 повече от половината население живее в градове и се очаква този дял да нарасне до 60% до 2030. И както градовете и столичните райони допринасят за около 60% от световния БВП, така и те генерират около 70% от глобалните емисии на въглерод. Под устойчиви градове тук се визира растеж, който да е съобразен с проблемите на презастрояването, сметоизвозването и така разделното събиране на отпадъци. Това последното не знам защо е такова табу за някои хора и да, дори да няма контейнери на всеки ъгъл, това да хвърлиш разделно е гарант за по-добрия живот на идните поколения. Цел 12. Отговорно потребление. Човечеството трябва да се научи икономическият растеж да не бъде за сметка на околната среда и под отговорно потребление се визира съзнателната и разумна употреба на вода, храна, електричество и всеки друг ресурс, който е изчерпаем. Всяка година приблизително една трета от цялата произведена храна, еквивалентно на 1.3 милиарда тона на стойност около 1 трилион долара, всъщност се превръща в отпадъци. Ако хората по света преминат към енергийно ефективни кружки, светът ще спести 120 милиарда щатски долара годишно. Цел 13. Борба с климатичните промени. Климатичните промени са видими и на лице и няма две мнения за тях дали те съществуват или не. Тук всеки може да даде своя дан, като се стреми да оставя по-малък въглероден отпечатък и да цапа по-малко. Да се стреми, например, да използва градски транспорт. Ако пък не искате градски транспорт, поне за къси дистанции може да се използва и колело, аз да кажем се сцепвам от колело в София. Вече за най-отдадените пък има опции да ходят по акции за залесяване, да садят дръвчета, а вече пък за най-най-най-най-най отдадените могат да намалят месото, което ядат, защото това месо е всъщност на бозайник, който на свой ред е издишвал много въглероден диоксид, докато живее, засилвайки по този начин парниковия ефект. Цел 14. Живот под водата. Едни от най-големите купчини човешки отпадъци са на дъното на световния океан, а ние на океаните не дължим малко. Те поемат повече от 90% от излишната топлина в климатичната система. Те също поглъщат около 30% от въглеродния диоксид, произведен от хората. Всички сме виждали грозните гледки на плажове, на които са захвърлени тонове буклуци, барабар с трупове на земноводни до тях. Слава богу, и тук има какво да се направи. Трябва да се стегне контрола върху незаконния и вреден риболов на национално ниво, а чисто индивидуално всеки може така да намали употребата на пластмаса. Аз, например, като пазарувам от супермаркета и си ходя с собствена найлонова турбичка, да не ми дават те нова. Така аз прилагам правилото, което казах вече няколко пъти, мисли глобално, действай локално. Цел 15. Живот на Земята. Около 1 милион животински и растителни видове са застрашени от изчезване в рамките на следващото десетилетие. Това е много сериозна цифра. Тук усилията според мен трябва да са насочени към ограничение на обезлесяването и опустяването. Тези два процеса правят така териториите за обитание на видовете да продължават да се свиват. Цел 16. Мир и справедливост. Това за мен малко е някаква загубена кауза, защото войни е имало и най-вероятно винаги ще има, но ние поне може на местна почва да направим много. Да сме граждански активни, да съблюдаваме дали правовата държава работи и ако не работи, какво трябва да променим. Престъпност и корупция също винаги ще има, но тези явления могат да са, ако не премахнати, то поне постоянно ограничавани. Пред институциите в България също има немалко работа, за да се възстанови доверието в тях. Трябва обаче и някои съграждани също да разберат, че не всичко им е позволено, но за да го разберат, трябва да има кой да приложи закона и да раздаде справедливост. И цел 17. Партньорства за постигане на целите. Тук всички хора трябва да проумеем, че ние друга планета нямаме, даже и друга държава нямаме, и за да постигнем каквото и да е за нас или за общото благо, трябват партньорства. Трябва да намерим общ език с хора, които не са от нашия свят, на локално и глобално ниво. И цел 17 също включва това по-развитите държави да помагат на по-неразвитите такива в достигането на целите им и тук, без да ни подценявам, мисля, че сме абсолютно облагодетелствани. Та така, пичуя, стига съм се правил на майка Тереза, толкова за бъдещето на света, ще ми се всички да гледаме малко по-мащабно за живота ни и погледнем на планетата ни отвъд нашия земен път. И ако една птичка пролет не прави, то положително всеки може да прави това, което е правилно,
Не защото някой гледа, а защото то просто е правилното нещо. И дори да няма резултати моментално, помнете. Смисълът е в борбата, не в крайния резултат. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Смисъл има. Чао!